Здравейте, дами и господа! Моя милост, съм в древногръцки дрехи. И я да видим дали може да ме видите цялостно. Така, този си вид. Съм като в някакво шоу, в някаква, как да кажа, в някаква пиеса се едно съм. Аз го правя това, за да възродиме интереса и към философията, и към античността, към културата. Чакайте да видим, това не го знам в интерес на истината, как трябва да се сложи. Обаче тук не знам дали ми... Опа! Чакайте момент сега. Така. Не знам точно как е. Тия работи не съм ги научил. Така, да е така горе-долу. Всичко у нас е менте. И това ще бъде менте. Така, в античността, така са ходили горе-долу философите, казват, че не са били непременно в бели одежди, аз в най-разноцветни са били. Така, сега аз нямам в момента и настроение да говоря, да философствам, да ви разказвам някакви премъдрости. Макар, че ми хрумва една тема да развия. Обаче пък ще ме, ако я пусна в интернет, ще ме обяват за психично луд. Обаче пък, знаете, в нашите условия, ненормални условия, свестните ги смятат за луди. Това го е казал Ботев. Не кой да е, а самият Ботев. Така, сега Ботев, ще кажете, не се е обличал като теб, Гранчаров, ама той пък се занимава с други неща, пак родствени на тях, с които аз се занимавам. Така... Ах... Много някак си ми е. Я да видим, така ли да бъде? Как да бъде, не знам. Това нещо. И как се казва, ще ми го забравих. Хламида ли? Не знам. Така. А всъщност без него ще ми е сякаш по-добре. То пък е и горещо вече. Стана горещо. Тъй, че тия отдаяния, то е за красота това, а пък майната е на красотата. Ако го махна това покривало, дето ме мъчи толкова, аз ще го науча да е в интерес на истината, се науча всичко. Обаче някак си ми е неудобно с него. Ето, пак си скри главата. Ами, толкова. Да видим как изглежда и аз да видя, защото нямам огледало тук да се види. До нови срещи. Така.